И така, твой ден продължава. Владислав Панев е тук при мен, депутат от Продължаваме промяната демократична България. Здравейте, господин Панев. Радвам се да ви видя. Не сте ни гостували отдавна, но пък в момента има изключително много теми, като по конспект, по които да минем с вас през следващите минути. Първо започваме с това, че премиерът свиква извънредно съвета по сигурността заради дерогацията. Да се видят рисковете, очакват се доклади и на службите по темата. Каква е вашата позиция и какво може да кажете към момента, защото това е една тема, която политически изключително много така се реагира по нея. Има много реакции. Същевременно вие предупреждавате конкретно от вашата група за сериозни рискове и по отношение на цената, и по отношение на данъчните приходи, ако бъде премахната дерогацията. Значи, първо, моето желание е да се успокоят малко страстите в разглобката или каквото и ще да е. И да започне да се говори малко по-експертно, а не толкова политически с оглед на местните избори и все още напреженията на трупани около тях. Очевидно, че повода за съвета за национална сигурност е и закона на Делян Добрев, който между другото днес ще бъде гледан на енергийна комисия на първо четене, вероятно през седмицата и в пленарна зала, който предвижда дерогацията да бъде спряна в срок от 3 дни. Което очевидно, че ще доведе до катаклизми, защото такъв срок е невъзможен. Първото, няма кораби с неруски нефт, които танкери, които да пристигнат на пристанището в Бургас, да бъдат разтоварени, пък да бъде натоварена рафинерията като с такъв нефт, петрол. Като няма случи? Петрол, няма да има и горива. Или те ще бъдат много по-скъпи, защото ще бъдат внасени, ще създаде дефицит на горива в целия регион. Така че тридневен срок може и това е повода за свикването на съвета за национална сигурност. Сега, другата страна на медала е, че когато България извоюва дерогацията преди година и половина, и тя важи до края на 24-та година, идеята беше постепенно рафинерията да мине на работа с неруски петрол. Какво обаче се получи междувременно? Тъй като цената на Урал се е с десетки долари на барел по-ниска от цената на Брент, Нефтохим започна да работи вместо с 50% руски петрол, както беше до началото на войната, с над 90% руски петрол, за да прави печалби. То е търговско дружество, това е нормално. По този начин обаче тези печалби, първо, ние не диверсифицирахме въобще руския петрол, а напротив. Второ, тези печалби така и не... Държавата не успя да ги канализира към бюджета, към държавния бюджет. Те останаха печалби на Лукойл, на руската компания. Както казват много хора, така се захранва и войната в Украина, което е факт, между другото, с милиарди. Сега, тук да дам един цитат на господин Делян Добрев, който е най-големия защитник в посока на това да падне дерогацията. Той казва така: голяма опашата лъжа е, че рафинерията осигурява месеци, в които да не работи с руски нефт. От дерогацията се облагодетелства Русия. Ползата за българския потребител е нула. И ви предлагам да коментирате втората част първо на неговото изявление, че всъщност българският потребител не вижда никаква полза. Да, аз първо да кажа, че не само държавата не е намерила начин да прибира част от тези милиарди, а напротив, данък печалба, който плаща Лукойл в размер на 100 милиона, мисля, че за последната година, е по-малък от компенсациите, които Лукойл получава за високите цени на електроенергията. Иначе казано, държавата повече плаща на Лукойл, отколкото Лукойл плаща на държавата. Това е големия абсурд. Тоест, той е прав тогава в това, което така, е казано. Що се касае до потребителя? Българският потребител плаща пазарни цени на горивата. Пазарни цени, каквито са и в съседните държави. Да, да, ама държавата като плаща повече на Лукойл, отколкото да взима, тя държавата плаща, не плаща ли от всички нас на практика? Тези пари са на всички нас. Така и не случайно бях единственият депутат, който януари месец гласува против тези компенсации, защото от тях се облагодетелстват най-вече компании като Лукойл, големи потребители на електроенергия. Какво там се случи с тези да компенсации сега, за които точно се говореше в последно време? 75 стотинки се въртеше като число, ако не се лъжа. Може тук да греша, става въпрос за горивата, вероятно. Да, за горивата конкретно беше. Значи, ако държавата намери начин да прибира тези пари от Лукойл, от разликата между Уралс и Брент, оттам нататък вече за какво ще се използват те, е друг въпрос. Те могат да се използват за по-ниски цени на горивата, могат да се използват и за други неща. Нали, аз не съм привърженик на това да се свалят прекомерно цените на горивата, тъй като виждаме какви задръствания има в София и без това надали това е най-социалната нужда в момента на българските граждани. Нали, може да се мисли за други
помощи за транспорта, за социални разходи, за намаляване на бюджетния дефицит включително. Добре, връщам ви пак на дерогацията, защото Европейската комисия започва да разследва и това е добра новина за ГЕРБ като цяло. Делян Добрев стига и по-далеч в интервю по BTV, мисля, че беше, казва, дай Боже, дерогацията за внос на руски петрол да щупи изглобката, защото се виждат коренно различните ви позиции тези по въпроса. Сега господин Добрев от самото начало не е приглъжен нищо на сглобката. Европейската комисия е длъжна след такива публикации да разследва дерогацията. Не съм сигурен, че това ще доведе до разваляне на сглобката, така да се каже. Имайте предвид, че в момента, вероятно, текат и разговори за продажбата на Лукойл Нефтохим. Може би тези политически драматизми са свързани с това. Политически драматизми. За три дни да падне дерогацията, всъщност това е внесеното предложение от ГЕРБ отново. ГЕРБ съм убеден, че съзнават, че е невъзможно да се случи. Това кога ще бъде обсъждано? Както казах преди малко, днес ще бъде обсъдено на първо четене на енергийна комисия. В комисия, т.е. утре обаче има вот на недоверие, който ще се дискутира. Да, в следващите дни би могло да влезе и в пленарна зала. Вашата категорична позиция и гласуване, което да очакваме, е да отхвърли това предложение, което са внесли от ГЕРБ СДС. Вижте, първо три дни е невъзможен срок. След това, ако срокът между четенията бъде редактиран на нормален такъв, до края на февруари, до края на март. Това е казал и колегата ви Мирчев. Тогава е възможно да го подкрепим. Нали, ако имаме уверението, че този срок ще бъде редактиран между четенията. Защо след като може да се случи по-рано, на практика ние поискахме тази отсрочка от 2 години, нали така? 2,5. 2,5. Да. Защо? След като февруари звучи реалистичен срок и за вас персонално, и за Ивайло Мирчев, който е коментирал темата. Значи това са били разговори между правителството тогава и Европейската комисия. Напълно нормално е интересът на България да бъде, дерогацията да бъде по-дълга с оглед на това, рафинерията да се приспособи към новите условия. Проблемът, както казах, е, че всъщност рафинерията не виждам да се приспособява към тях. А напротив, да извлича печалби от дерогацията, които са наистина извънредни в милиарди долари. Сега ще ви цитирам и едно изказване на друг ваш колега в парламента. Това е Делян Пеевски. Партиите, които не подкрепят отпадането на дерогацията за Лукойл, са про-Путин, а именно заради такива партии демокрацията може да си отиде от България. Как ще коментирате? Сега едно е да не подкрепяш дерогацията, друго е да не подкрепяш срок от 3 дни за отпадане на дерогацията. Има много съществена разлика. Тоест не сте партия про-Путин? Аз мисля, че сме доказали, че не сме про-Путин партия. Няма нужда от повече доказателства за това. Съгласен ли сте иначе с така оповестените аргументи? Нека да припомня само отказа на България от руския газ през април миналата година. Тогава всички казваха, че е невъзможно ние да не работим с руски газ. Спомняме се този момент, да. Нашето правителство направи така, че това стана възможно. И колко трудно ще бъде без Газпром. И много да трудно щеше да бъде, пък крайна сметка се оказа, че не. Това бяха думи на служебния кабинет тогава. Така и крайна сметка се оказа, че не е толкова трудно. Това е, ако е, има по-убедително доказателство за нашата геополитическа позиция, не знам. Виждате ли обаче резон в тези аргументи, които се варят от вашите хем партньори във властта, хем опоненти в този казус? Визирам ГЕРБ СДС, визирам и Движението за права и свободи. По отношение на това, че се е случвало нещо, което не е редно и наистина България няма полза от това. Както по отношение на дерогацията. Както казвах и досега, големия проблем е, че всъщност срока даден за дерогацията трябваше да бъде срок, в който рафинерията да мине към преработка на неруски петрол. Тя, напротив, минава към преработка на все по-големи количества руски петрол. Тоест, дерогацията не изпълнява своята роля. В този смисъл, да, виждаме резон. Говорили ли сте по този начин, по който в момента си говорим с вас, с вашите аргументи, но директно не през медиите, за рисковете, ако дерогацията отпадне след 3 дни? Имате ли възможност да водите такъв разговор с ГЕРБ СДС, с Движението за права и свободи, да им кажете нашата гледна точка, нашите анализи показват, че ако в рамките на 3 дни ние прекратим дерогацията, това ще е сериозен риск за наличието на горива, недостигът на такива
което ще се появи, снабдяването толкова бързо с петрол, за да работи рафинерията. Да. Сега първото, това е новина от последните дни, нали, за трите дни от за отпадане. Защото като го казвате, звучи разумно като рискове, които биха могли да възникнат. Въпроса е обаче, така, какво ви казвате? Говорили сме естествено в кулоарите на Народното събрание и там и включително депутати от ГЕРБ са напълно съгласни, че три дни е неразумен срок. И това няма как да стане технически. Това по-скоро е политическа заигравка за мен. Политическа заигравка? Да. Предстоят ли такива разговори по темата? Планирате ли такива разговори? Естествено, че предстоят, при положение, че днес има комисия. В комисията премиерът всичко ще бъде... е свикал съвета за национална сигурност. От този съвет скачам от комисията директно към съвета по сигурността, защото да, всъщност на комисията всички тези аргументи вярвам, че ще бъдат изложени от двете страни, защото и за нас като наблюдатели, и за зрителите, които се информират по тази тема, която привидно звучи далечно от тях, но всъщност не е толкова далеч от българския потребител, е важна. Но утре, не, в други ден, 16 ноември всъщност е, в четвъртък е съвета по сигурността към Министерския съвет. Какво очаквате да се случи на този съвет по сигурността? Споменах службите. Голяма част от информацията, която ще бъде предоставена, най-вероятно ще е с гриф секретно, класифицирана, нямам представено, предполагам, щом са доклади на службите. Какво очаквам? Очаквам да се покаже и да има достоверна информация, че нали, този тридневен срок е невъзможен да се случи. Нали, все пак, когато приемаме закони в парламента, би трябвало да подхождаме. За това си има и оценка и анализ на риска към всеки законопроект и така нататък. Точно за да преценят депутатите, да преценим доколко този закон е полезен за страната или не. Защо сега всъщност избухна целият този казус около Лукойл, освен за дерогацията, за данъците покрай свръхпечалбите? Има ли логично обяснение или сега някой се събужда? Не мисля, че някой се събужда сега. И публикацията в Политико, естествено, изигра своята роля. Местните избори изиграха тази роля по същия начин, тъй като... Защо? Политическия отзвук? Да, ние виждаме всеки колко е нервен. Аз за това призовавам към спокойствие, към анализ и към мисъл за България най-вече. Не толкова за извличане на политически дивиденти. Нека всички да седнем и да мислим за България, какви са най-ефективните решения, които можем да предприемем, тъй като виждате какво става и в Западна Европа. То икономическа криза започва. Германия в рецесия, Финландия. Вчера гледам, че са обявили отрицателен растеж за последното 3 месеца. Така че тази вълна се засилва и тази зима няма да бъде толкова мека, колкото предишната. И не говоря за температури, говоря по-скоро за икономика. И не говорите политически, надявам се, защото ако политически се борави с страховете на хората, не е добре. И видяхме, че имаше такива. Не говоря въобще политически. За мен на евентуална криза всъщност е шанс за България, ако ние си изпълним реформите, които биха ни отвели на към по-добро бъдеще. И плавно влязохме в другата тема, тя е бюджета. Mm-hmm. ГЕРБ, СДС, експерти, синдикати, бизнеса също. Сериозни критики има към бюджет за 2024 година. Включително и с Мартин Димитров, който е ваш колега от групата на Продължаваме промяната Демократична България в парламента. И той сподели, че има забележки, има разговори, които ще води с Министерството на финансите mm-hmm. по някои от и данъчните промени. Къде е вашата позиция? Промени. ГЕРБ казват, ние имаме условия. Първото им условие беше за общините. Парите за общините да бъдат разписани. Непреклонни изглеждат и в никакъв случай, поне в риториката си, не казват, че сглобката е над всичко. Напротив, че бюджета може да разруши тази сглобка. Значи никога едно правителство не може да бъде над всичко. Винаги трябва да имаме алтернативи. Иначе не живеем в нормален свят. Скърца здраво сглобката. То очевидно, че скърца, защото има недоверие между партньорите от самото начало. И то никой никога не го е крил. Или сега има проблеми с бюджета и неговото написване. Сега ще кажа и това. Има аргументи. Той е пълен популизъм. Е нашите кметове да получат повече пари от другите кметове. Всички са кметове на България, в крайна сметка. Всички трябва да получават горе-долу. В края на деня ще се окаже, че бюджетът между отделните общини е най-вероятно справедливо разпределен, когато го гласува Народното събрание. То за това се минава и през парламента на две четения. Бюджета има политики, които са за мен е правилни. Социалните разходи, че се увеличават е правилно. Данъчните оценки на недвижимите имоти не са променени от 15 години. Сега
не съм привърженик на идеята да има шокова промяна, тъй като това никога не води до нещо добро, но плавна такава с не 60% ръст на данъците, естествено, е нормално да се направи. Политиката от 2025-та такса смет да се определя на база на количество изхвърлени отпадъци, а не на база данъчна оценка, също е добра. А оттам нататък имам и забележки, естествено. Дайте, защото забележките са интересни тук, за да видим как ще разговаряте първо вие с партньорите си. За мен, за разлика от ГЕРБ, доколкото ги слушах, ДДС-то на ресторанците трябва да се върне на 20%, тъй като отдавна не живеем в COVID-криза. Приходната част на бюджета, където общо дето всички експерти се изказаха, също смятам, че е доста оптимистична, но ще имаме разговори с министър Василев да чуем и неговите аргументи, разбира се. Но ми се струва, че 16% ръст на данъчните приходи не е твърде възможен за изпълнение за до година. Тоест, тук сте съгласен с синдикатите, че приходната част е доста оптимистична, меко казано. Не само с синдикатите, то се видя, аз се изказах по същия начин, и че бюджет 2023 е оптимистичен и както се видя, 2,3 милиарда може би ще бъде неизпълнението, поне по данни на финансовото министерство към миналата седмица. Да, смятам, че са доста оптимистични числата и че има сериозен риск за тях. Още повече при планиран бюджетен дефицит 3%, който не дава възможни луфтове за реакция. Тоест, ако не бъдат изпълнени приходите, ще трябва да бъдат отписвани разходи, което е проблем. Нали? Хубаво е, че имаме 12 милиарда рекордно ниво на капиталовите разходи. Въпросът е дали част от тях ще бъдат изпълнени или не, точно по тази причина. Само да направим един паралел с правителството на ГЕРБ. Помните, да ви попитам за инвестициите. Помните, че те залагаха изключително ниско ниво на приходите спрямо очакваното изпълнение и в края на всеки декември на годината се разпределяха 1 милиарди по общо ето по-тъмен начин. Не толкова прозрачен. Сега се залагат пък по-оптимистични от очакваните приходи и по този начин в края на годината ще се прави точно обратното. Ще се режат разходи. Сега, означават ли тези критики, че вие тепърва ще водите разговори с експертите от финансовото министерство или чакате този разписан бюджет да дойде в бюджетната комисия, всичките му комисии, да влезе на първо четене и между първо и второ да правите вече своите промени? Нормалното е да водим диалог с финансовото министерство преди да влезе бюджета на първо четене и вероятно още днес ще има такъв. Ще има такава среща? Да, всеки вторник знаете, че парламентарните групи се събират да дискутират темите от седмицата. Кога се очаква бюджета да влезе разписан дали с тези параметри или ще бъдат променени, няма значение. Кога се очаква бюджета да влезе вече в сградата и оттам да тръгне по комисиите и да влезе на първо в пленарната зала? Това по-скоро е въпрос към Министерски съвет. Каква е вашата прогноза, защото обикновено в декември месец са тези 24 часови почти буквално заседания по бюджета? Надявам се по-скоро, тъй като виждате, че и в парламентарното мнозинство има разногласие по отношение на бюджета, т.е. хубаво е да имаме повече време в Народното събрание да го дискутираме. Сега, има предвидени милиарди, колко са точно, не смея да кажа, защото ще сбъркам числото, за инвестиции. 12 милиарда за капиталови разходи. Мисля, че това беше числото, да. Щях да кажа 11, затова се възпрях да не объркам. Кирил Петков го обяви това и в интервюто си пред Лора Крумова на Фокус. Оттам вчера коментирахме тези числа за инвестиции към общините по проекти да кандидатстват с Тома Биков, който обаче ме запита нещо, не мен лично, а запита как и кой ще взима решение всъщност, коя община да печели средства по написаните проекти. Критерии има ли? Като си отговори на въпроса не, Асен Василев ще взима тези решения, разбира се, с критика по така разписаните числа и начин на разпределяне на средства. Сега, доколкото... Какво отговаряте вие? Имате ли обяснение как ще се разпределят тези средства? Окей, една община има проект, тя кандидатства, обаче има още 10 такива общини с проекти. Кой взима решението и на какви критерии? Има ли критерии? Може би се взема от финансовото и от регионалното министерство по тези проекти. Но то парламентарното мнозинство е такова, с такова недоверие, както казахме помежду ни, че надали ще има фаворизирани общини. Аз поне не мога да си го представя как би работила такава схема въобще. Добре, разбира. Защото ако има такива общини, то тя с глобката няма да издържи.
Тоест, разбирам, че и това подлежи на обсъждане и на изясняване на критерии и разпределяне на средства. То за това бюджета се приема от Народното събрание, а не от Министерски съвет накрая. Да. Защото трябва да бъде обсъден. Добре. Господин Панев, приключени разговора. Само ми кажете една бърза прогноза за утре. Дискусията на масата ще бъде вота на недоверие по отбранителна политика. Първият вот на недоверие от опозицията беше неуспешен по енергийните въпроси. Очаква се също да се случи и утре. Но все пак има ли у вас някакво опасение, че някой депутат от вашите партньори на ГЕРБ СДС депутат би гласувал в подкрепа на този вот? Аз не знам дали някой депутат или ДПС, например, защото и те са ви своеобразни партньори. Не знам кой как ще гласува. Важното е, че накрая вотът ще бъде неуспешен и правителството няма да падне. Това е прогнозата ви категорично. Абсолютно. С глобката ще удържи ли до ротацията март? По-скоро оптимист или реалист сте? Не, по-скоро съм реалист, че ще издържи, но бюджета ще бъде доста сериозно изпитание за нея. Благодаря ви много, господин Панев. Ще ви очакваме отново в нашето студио. Рязко